Как да си намерите работа чрез ProBook – професионална мрежа? Ние не знаем каква е вашата професия, но знаем, че вие я харесвате. Създайте си профил в ProBook и покажете на всички вашата професионална идентичност. Тази стъпка може да се окаже решаваща за вашата кариера, защото вие ставате част от най-голямата професионална мрежа в България. Свържете се с важните за вашата кариера хора. Включете се в различни групи по интереси или създайте собствена група. Задавайте въпроси или отговаряйте на въпроси. Далите най-добри отговори в дадена категория получават етикет „Експерт“. Следвайте компаниите, в които бихте желали да работите. Така вие ще бъдете забелязан от работодателите и HR специалистите в ProBook. 100 000 професионалиста, 23 000 компании, 6 месеца, една мрежа – ProBook.